уникално. Ще пуснем ли бокса? Искай да ги запишите върча. Съвсем мръдни малко. А може ли, колегата, може ли да го кача при тебе? Много хубаво играе, много хубаво играе. Ма глътнеш, ма глътнеш. Айде го тука! Това трябва да се снима. Най-гъртата! Айде, знай. Коси, Ерген, знаеш какво е дъщеря? Чакай сега Давай, давай, давай. Ерген съм, ала. Не съм местър, бе, знаеш. Аз съм сервисино, двоетажна къща, 5 коли. Да идвам. На здраве, на здраве. На здраве. На здраве. Къде си, бе? Къде си, бе? О, много далеч. Искам за време. Закуската ще ти я поднася. Не, ще вземи стара за да, моля те. Смятай, обаче искам за Брянзер. На здраве. Боби, Да оставам тук направо.